И здравейте хора, беше слепото тук, с теглянето на томболата в Ендервод. Преди да изтегла, искам да благодаря на всички, които се сабскрайбнахте за мен, харесахте клипа, томболата в смисъл. И ми гледате клиповете, понеже аз не имам само 3 клипа, вече имам 112 сабскрайбера. Благодаря и много. Това означава, че клиповете ми ви харесват. И също така означава, че ще направя и още такива по-яки райдове, PvP с фулки и яки томболи. Първо ще направим томбола за тези 100 абоната и PvP заедно с тази томбола с фулки. Да преминаваме вече към главната част, теглянето на томболата. Тук вече съм изкарал ето Ендервод епизод 3, така. И ще видим кой е първият победител. Да не забравяме, че първо за да сте победили трябва да се абонирате за мен. Трябва да се абонирате за мен и да сте си харесали клипа. Ако ли не печелите. Сега ще видим. Теглиме и Daborax BG. Топ пич, печели томболи много пъти. Сега ще видим дали се абонирал обаче. Хареса ли се абонирал? Браво на Daborax BG. Честито. И сега релодвам това страницата. И ще видим кой е вторият победител. Вторият победител на томболата печели Sunshine BG. Проверяваме и него. Така, харесал е. Дали се абонирал обаче. Ето го. И се абонирал и се е харесал. Честито и на двамата. Надявам се да ви харесват такива томболи. Наистина, лично ме кефиш как стана и PvP-то в клипа и всичко. До нови срещи, където в другия епизод 4 ще видите мега томбола за 100 абоната и мега яко PvP с фулки. Може да играем 2 vs 1 или 1 vs 1. И от мене довиждане.